това видео ще разгледаме как дигиталните иновации променят спортната подготовка чрез виртуални среди, симулации и дигитални тренировъчни модели. Виртуалните технологии навлизат в спорта като отговор на нуждата от по-безопасни, контролирани и ефективни тренировъчни условия. Те позволяват упражняване на движения и ситуации, които в реална среда биха били рискови или трудни за многократно повторение. Под виртуални среди разбираме дигитално създадени пространства, които симулират реални спортни условия. Най-често използваните технологии са виртуалната реалност, добавената реалност и техните комбинации. Чрез тях спортистите могат да тренират техника, тактика и реакции в защитена среда. Симулациите се използват широко за тактическа подготовка и анализ на игрови ситуации. Те дават възможност за визуализация и разбиране на движенията, без физическо натоварване. Все по-често се използват и дигитални тренировъчни модели, онлайн платформи, виртуални тренировки и хибридни форми, които комбинират присъствена и дистанционна работа. В образователен контекст тези технологии имат силен педагогически потенциал, повишават мотивацията, позволяват учене със собствено темпо и създават ангажиращо преживяване. Важно е обаче те да се използват балансирано, без да заместват реалната физическа активност. В заключение, виртуалните технологии са ценен инструмент в спорта, когато се използват осъзнато и педагогически обосновано, като допълнение към традиционните тренировъчни практики.